Hang. Здравейте отново, любители на велосипедите. Ако карате често, вероятно вече сте забелязали, че останалите участници в движението, автомобили, камиони и така нататък, изобщо почти не забелязват колоездачите. Така че една от задължителните мерки за сигурност е да сложите добро осветление на вашия велосипед. Ето, виждате в случая това фарче колко е малко. Батерията му издържа страшно дълго и в същото време свети изключително ефикасно. Тук се вижда, че вече сутрин, но вече започва да става светло. Фара е насочен предимно надолу и въпреки това, вижте къде светва чак пътните знаци. Ако решите да го разгледате по-добре това фарче, аз съм качил отделно видео, специално го показвам, как го инсталирам и така нататък. Виждате, тук съм на не по-малко от 20-25 метра от велосипеда и съвсем ясно и отчетливо се вижда фара как мига и светка. Уверявам ви, имах ебати гадните инциденти и това определено може да ви спаси живота, може да ви предпази от много тежки инциденти. Просто исках да ви демонстрирам, че наистина с светлини на вашия велосипед ще ви забелязват от доста по-далече и нищо не ви коства да си сложите, не са толкова скъпи вече тия неща, намират се. Няма да ви натежи кой знае колко велосипеда, просто си ги монтирайте и ще бъдете една идея по-спокойни. Надявам се с това видео да накарам повече хора да си сложат осветление на велосипедите. По този начин дори един човек да предпази от инцидент, пак ще съм доволен и клипа ще си е заслужавал. Ако искате, дайте един лайк и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много, много видеа. До скоро!